Здравейте, ние сме група Хоризонт. Казвам се Юли и съм барабанист на групата. Аз съм Митко и съм пианист на групата. Валери се казвам, бас, китар и вокал. Много се радвам, че имам възможността да участвам в идея този характер, да прием и идеята, че домашното насилие. Участвам в концерт от подобен характер с идеята за подкрепа против домашното насилие. Това е според нас бич за обществото и се радваме, че може да участваме в това. Тая група Хоризонт се обявява против домашното насилие. Това е едно ядро на семейството, което не трябва да се разяжда с подобни неща като детско насилие, защото децата и детската личност е толкова крехка, че едно такова нещо остава следа за цял живот, така че е много важно това нещо да не се случва. Ние заставаме зад детското насилие. Аз като бъдещ баща искам да покажа на всички млади родители, както и на себе си в това число, да бъдат внимателни, предпазливи спрямо това, което ги учат, да бъдат внимателни спрямо това, което им преподават и ще трябва да се помагаме. Здравейте, аз съм Вали от група Хоризонт. Като член на бандата искам да кажа своето мнение против домашното насилие. Ние сме твърде против това нещо и смятам, че в едно семейство домашно насилие може да повлиява човек, който е нещастен, особено родител към децата си. Така че пожеланието ми всички родители да бъдат щастливи, за да могат и децата им да подраснат щастливи и успехнати. Хоризонт, ще свирим за вас.